За поредна година във Видин ще се проведе национален мотосъбор и тази година организаторите от мотоклуб Северозападни мотори и община Видин са предвидили богата и разнообразна програма за всички гости на събитието. Забавни игри, рок-концерти, състезания по драг, стънт-шоу са само част от програмата на тази годишното 16-то издание на мотосъбора, който започва утре вечер. Какво още да очакваме, разказват организаторите. Много студена бира, топли мезета, дунавска риба и много забавления с мотори. Групи, ще има три групи, които ще забавляват публиката. В петък Ер Голям, събота Светлио енд Легенд и Обратен ефект. И ще има за всички по нещо да се забавляват. Почетната обиколка на град Видин се превърна в традиция. Тя ще се състои в периода някъде около обяд, около 13 часа, да представим на всички наши гости един вид хем да ни види града, да обиколим града, да се покажем, че сме тук, и от друга страна нашите гости малко да разгледат нашия град и красотата на нашия град. За бройката и заявени участия имаме единствено чужденци, които, за да им резервираме места за спане, за нощувки и така нататък. А нашите брати от други клубове, те си традиционно вече 17 години ще направим тази година, откакто съществува клуба. Те си идват всяка година, идват и нови, и нови, и нови. Някои не заявяват участие, не е задължително, просто идват като наши гости. Тук не се кани, всеки е добре дошъл. В петък на обяд домакините ще посрещнат гости от страната и чужбина. От 18 часа започват традиционните игри за участниците, а от 21 часа на сцената в панаирния комплекс започва концертът на рок-групата Ер Голям. В събота очаква се обиколката да приключи около 2 часа направо на летище село Иново и някъде между 14 часа и 17 часа ще има стартове на 400 метра. Пак участници могат да бъдат всички, които изявят желание, и ще има 4 класа, 600, 900, 1000 кубика и Open клас. Това ще са състезанията там. А вечерта сме подготвили пред сцената да има стънт-шоу, за да може да забавлява публиката. Конкретно за състезанията на летището, умишлено сме организирали с вице-президента на клуба господин Великин да завърши така, че да е на изхода на Видин с цел безопасност, защото има и полицейски ескорт. Благодарим на полицията за съдействието, за да може да няма хаотично предвижване през града на мотоциклети, защото те ще бъдат стотици. Като се направи почетната обиколка, ще завърши на изхода на града за летище Иново, да можем всичките да си изнесеме там организирано и, нали, с цел да призовем и за безопасност на движението на пътя. И тази година националният мотосъбор ще има благотворителен характер. Припомняме, че дълги години Видинският мотоклуб помага финансово на децата и младежите, настанени в социалните институции Зора, Дъга и Вяра, Надежда и Любов. Ние от години се занимаваме с благотворителност. Тук вие знаете и за нашите домове за деца и юноши, лишени от социални, от родителски грижи и с увреждания. Тази година сме решили да е малко по-различна каузата, но за сега ще го спестим, защото още не сме го уточнили с клуба и съгласували. Националният мотосъбор приключва в неделя.